Здравейте! Вие сте с предаването Чанове и звънци. Днес в студиото отново ще звучат прекрасни песни, изпети с много жар. Един млад певец от Тракия, запленен от песента, я превръща в кумир за себе си и не спира да я пее и прославя. Нея, българската народна песен. Днес Тенчо Тенчев ще бъде мой гост и с присъствието си тук ще засвидетелства неизменната си отдаденост към песента. Тенчо, радвам се да те посрещна като мой гост тук в студиото на Чанове и звънци. Как си? Здравей, Роси. Благодаря, добре съм. Тук в тази българска хубава обстановка се чувствам наистина много добре. Искам да ви благодаря за поканата. Много уютно в нашото студио, нали? Да, наистина е така. Добре. Предполагам, че се досещаш, че ще те питам защо избра народната песен за твоя неизменна спътница, нали? Така я наричаш ти. Точно така. Защо избра народната песен? Аз не мога да кажа, че аз съм избрал народната песен. Може би тя мен е избрала, защото човек, ако няма таланта, няма как да избере тази песен. По-скоро съм я избрал, защото вътрешно съм усетил, че мога да го правя това нещо. Кога се още е случило това? Далече в детството ти? Ами да, още от малък съм заобичал българските народни песни. Слушал съм ги от моята баба, научил съм доста от тях и така първата ми изява, когато бях в първи клас,
в първият учебен ден това нещо се случи. От тогава до днес не съм спрял да пея. За песен. Точно така. Кари, аз така му ще да те питам кога е била първата ти изява и ето оказа се, че да. В съвсем ранно детство, в първи клас си изпял първата народна песен. Спомняш ли си коя беше тя? Спомням се. Тя беше от репертуара на Тодор Кожухаров, Жълта китка на охото. Я запей ми я маничко. Жълта китка на охото, ще отида сред селото, да се хванем на хорото и ще съм добре. Добре, и аз си спомня моята първа песен. Сега къде пееш? Ами аз като ръководител на две певчески групи, като секретар на читалището, участваме в много фестивали в цялата страна. Също така записах две. Няколко песни вече. Песни, твои, които се въртят по различни телевизии. И така, от фестивал на фестивал, от събор на събор. Солов изпълнител си, това искаш да ми кажеш. Не пееш в формация. През последните няколко месеца пея с групата за автентичен фолклор Златица, на която съм ръководител. А ти откъде беше? От село Златно село поле? Село Злато поле. А, Злато поле. Село Злато поле. И там си секретар на читалището. Точно така. Водиш колко групи каза? Една детска и детска вокална група Златополче и една група за автентичен фолклор Златица и школа по народно пеене. Ого, богата дейност. Добре, на какво ги учиш децата? Какви песни пеят? Ами, децата малко трудно възприемат тези песни, автентичните, които са характерни точно за нашето село. Те искат да пеят по-популярни песни, песни, които те самите си ги харесват и си ги препознават, едва ли не са ги чули от телевизията. Тези песни харесват и тях учим, но... Добре, стари автентични модели? С старите песни ги пеем с групата за автентичен фолклор, ние пеем изцяло и само такива песни. Не си позволяваме да пеем песни на някой, песни, които някой друг ги пее. Издирвате добре забравени. Стари образци. Има ли някоя така, която сега в момента искаш да ми запееш? Ами да, имам една много хубава жатварска песен, която на времето се е пяли, когато са женели на полето. Ще ви запея съвсем малко. Дуйни! Ти се преобразяваш целия като пееш, бе, човек. Това е една красива жатварска песен. Да, песента е красива, но ти като запя нов облик доби. Толкова ли силно те докосва тази песен? Ами да, точно. Представям се, когато на времето са женили, как са ги пяли тия песни и се пренасям в това време. Добре. Учил ли си се някога, конкретно от някой изпълнител? Подражавал ли си, макар и в началото? Ами, чак да съм подражавал не, но съм се учил от големия тракийски изпълнител Тодор Кожухаров. Харесвам също Динка Русева, любимка мен Дялка Киранова. Знаеш какво да слушаш. Добре, някой подкрепил ли те от тези големи изпълнители? Теб като млад човек, който... Ами да, мога да кажа, че така с Тодор Кожухаров, с Динка Русева се познаваме. Чуваме се от време на време. Едната песен, която записах всъщност Ради на стара майчица, тя е от репертуара на Тодор Кожухаров. Той е записвал преди доста време. И сега аз така реших да й дам един нов живот. Прочит. Да, и затова я записах. На теб като личност, какво ти дава народната песен? Ами за мен тя наистина е всичко. Тя е нещо, което аз най-много обичам, което го правя наистина с голямо желание, доставя ми голямо удоволствие. Тя е свързана и с моята работа и... Добре. Да. Призвание, така ли да? Точно.
добре, с една дума призвание. Ти преди малко запя една невероятно красива затварска песен и каза, че си представяш как на времето са женели, представяш си картината. Да. Обрисувана в песента. А смяташ ли, че младите хора днес имат потребността от такива ценности, за които се пее в нашите песни? Аз смятам, че наистина в днешно време младите хора все повече започват да слушат българската народна музика, все повече започват да танцуват българските народни танци, и което много ме радва всъщност това нещо. Сега чак в ценностите, които се пее в самите песни, за самите текстове, не знам дали ги вълнува точно това нещо, но определено обичат да я слушат самата песен. И така все повече млади хора виждам, че се хващат на хорото, когато е по събори, по фестивали. Имате интерес. Имате интерес. Добре, радвам се да го чуя това. Обикновено питам всички млади изпълнители как виждат своята реализация след 5, след 10 години, защото смея да твърдя, че България не е благодатно място за развитие на талантите, на българските творци, на младите таланти. Казвам го с ясното съзнание, че за тия думи сигурно ще трябва да дам обяснение, но така смятам аз. Смятам, че наистина тук се работи трудно. Смятам, че за българските творци, за талантите, полето за реализация е категорично стеснено. И че много трудно някой може да се изхранва и да живее само благодарение на таланта си. На теб перспективата, според тебе, твоята перспектива каква да, е? Докъде се простира? Да, наистина е точно така. Много е трудно човек да се издържа в днешно време с музиката. Но чак за 5-10 години не мога да правя такива сметки, но със сигурност знам, че ще продължа да пея, със сигурност знам, че ще продължа да се занимавам с фолклор, да записвам песни, да работя с децата, защото смятам, че те са бъдещето на България. Но наистина е факт, че с това не може да се издържа. Е трудно да се живее. Добре, твоите изяви къде са? Каза фестивали, имаш ли концерти, имаш ли прояви някъде, където да те чуят, да те видят, да бъдеш оценен? Ами да, когато нашата община Димитровград организира концерти, аз съм там, да. Достатъчно ли ти е това като изяви? Не. Винаги може и повече. Така че аз винаги съм така съм отворен към покани, да отида, да участвам. Репертуарът ти е разнообразен. Сватбарски песни, хороводни песни. В Тракия има песни всякакви. Ами да, главно аз пея песните от Тракия, малко от Странджа, но наистина харесвам така по-сватбарския стил. Добре. Като се събирате с други млади изпълнители, за какво си говорите? О, за много неща се говорим, главно за фолклор, защото... Добре, да, какви проблеми имате общо всички млади изпълнители? Предполагам, че и това разисквате. Кой до къде е стигнал, какво е направил, какъв запис? Не, по-скоро не говорим за проблемите, по-скоро говорим за хубави неща, за бъдещи проекти. Аха. Кой каква имате песен... Имате оптимизъм, така ли? Точно така. Добре. Гледаме само напред. Кой коя песен е научил, кой къде е участвал, кой какво... Ти имаш ли издаден албум? Смяташ ли да издаваш албум? За момента имам само 3 записани песни в студио. Но защо не по-късно да запиша повече и да ги издам в албум? Добре. Тенчо, какво ти кажа? Българина обича песента, цени народната ни музика, но държавата ни, както казах, може би абдикирала от отговорността да подкрепя точно това изкуство, народното изкуство, което пък, ако тръгнем в исторически план назад, ще докажем, че е съхранило много от духовността на нашия народ. Точно така. И такива млади изпълнители като те, като тези деца, които ти ги обучаваш, ще съхранят и занапред това богатство. Дай Боже. Пожелавам ти дързостта да я имаш, да продължиш това дело и да знаеш, че това, което си започнал, е много ценно, много важно, не само за теб, не само за децата, а и въобще за цялата култура на България в това отношение запазване и съхраняване на българския фолклор. Бъди здрав, но сега, преди да си кажем довиждане, ми представи 2 песни, които ще видим. Благодаря. Едната песен, която ще чуем, е бавна песен. Тя е от репертуара на Недялка Киранова, но смятам, че е така доста забравена песен.
защото друг никой не е записвал, освен нея. Тя не е от най-популярните песни. И аз, така колкото е отговорно да е, си позволих да я запиша, защото песните на Недялка Киранова, вие знаете, че те са изключително трудни и технични. Изключително трудни и те са се запазена марка за нея. Другата песен е Добра и Кадия. Тази песен аз разбрах, че е точно от нашия край, от Димитровградско, когато Димитровград е бил село Раковски, е била записана тази песен и аз намерих оригинала и го направих. Тя също е така записвана песен. Има е в изпълнение на оркестър Мърица и на Пепи Христозова, но мен ми хареса и защото е от нашия край, реших и аз да я запиша. Чудесно. Нека да ги чуем и да ги видим, а на теб ти пожелавам здраве и успехи. Благодаря. Thank you.
всичко си. Това бе всичко за днес. Очаквайте ме и следващата събота по обедно време, а до тогава не спирайте да слушате хубава музика. Бъдете здрави!